Сега малко морски бриз. Кукерска група при Народно читалище Искра, 1927 година, село Вресово, община Руен, област Бургас. Кукерският обичай в село Вресово датира от незапомнени времена. Кукери си играят в първата събота на месец март, след голямата задушница. Кукер е облечен в автентичен вресовски сукман, изработен саморъчно от всяка мома в селото, украсен с разноцветни белки, потулки и маска на главата, изработена от толкия кожа. Лявата ръка на кукера е цяла ръка и държи търгена сабя, наричана галъч, а дясната червен ръкав и патерица. На кукерския обичай участват цар, Арапин и Булка. Царят е символ на върховната власт, който ръководи кукерите. Арапина символизира властта и реда сред кукерите. Булката е символ на семейството, продължение на човешкия род и плодородието на нивите и градините. Работа и сеитбата са израз на трудолюбие на жителите на селото. Вресовските кукери са спечелили голяма популярност в страната и чужбина. Носители на много златни, сребърни, бронзови медали, на много грамоти и отличия за участие в национални и международни фестивали в Копривщица, Перник, Калипетрово, Силистренско, Търговище, Ямбол, Елково, Стара Загора, Веселиново, Ямболско и много други. За да ги подкрепите, СМС на номер 1915 с текст Сурва 21. Кукерска група, село Вресово.
от хиляди години кукерско вечер! Пожелавам на всички добро здраве и дълъг живот! На орачи политиковед, на младите време! На младите млади деца, колкото токушки деца! И от всички стана кмет и кораж на всеки владзе! Нека всички бъдат живи и здрави да гледат хубавите, славни, бресовски кукери! За да можем да женем, първо трябва да посеем. Колкото зранца, толкова селото деца. Колкото са лакончета, толкова селото момчета. Да се пълни кампари, да се радват стопани. От село Вресово, община Руен, област Бургас, извинете, изпратете СМС. Представям на вашето внимание кукерска група към Народно читалище Пробуда, 1914 година, филиал квартал Лъджа,